Напрежението между България и Република Северна Македония от средата на миналата година до сега расте. Причините са прости, редица нападения над културните ни клубове в Охрид и Битоля. Нека само припомним, че през ноември месец в рамките на няколко дни първо бяха изпочупени стъклата на културния ни дом в Охрид, а след това имаше и стрелба пак по сградата на културния ни клуб. Всичко това обаче се стигна и нещата вече действително излязоха извън контрол, когато български гражданин беше пребит на територията на Северна Македония заради смелостта да признае каква е какво е неговото самосъзнание да се нарече българин. Ексклюзивно сега в ефира на БТВ външният министр Бояр Османи даде интервю единствено за нашата медия. Колегата Иван Георгиев разговаря с него минути след като Бояр Османи беше на ключово посещение заедно с външния министр Николай Милков. Те посетиха пострадалия българин, който е с доста сериозни наранявания с чупена челюст. Нека да чуем какво заяви външният министр на Република Северна Македония само в ефира на Битиви. Господин Османи, буквално преди минути бяхте в болничната стая в ВМА, където се срещнахте с Християн. Какво видяхте в тази болнична стая? Как е той? Да, с министърът Милков, министър за надворещни работи, заедно отидохме да го посетиме Християн в болницата. Имахме можности да разговараме с него. Мислам, дека планират оперативна интервенция утре дента после проценката се видов и со семейството, со майката, се со цел да посакам бързо закрепнуване, меѓутоа и да изпратам порака на жалење за овој инцидент, меѓутоа и порака дека ова не може, не смее да се повтори. Какво казахте на христијани на майка му, любопитно за нашите зрители? Па, прво, прво тоа што реков предходно, желба за бързо е, закрепнуване, и се разбира сега да се фокусираат само на здравствениот аспект, а потоа ќе седнеме заедно и ќе ги мислиме останатите околности е, поврзани со овој случай. Го информирав дека сторителите се веке изведени пред лицето на правдата, односно едни од сторителите е веќе на во притвор и дека сме во потрага по останатите и дека нема да дозволиме е, вакви случај насилство да биде отговор, Кон нито един проблем, а най-малко кон прашанията, които се отнесуват на меѓуетничкиот съживот, на идентитетските обележия на глубията и на граѓаните в Република Северна Македония. Казахте, че извършителите вече са хванати от властите. Стана ясно, че преди християн да бъде пребит, три дни преди това всъщност, той е бил заплашван и подал жалба в полицията в Охрид. Какво са свършили македонските полицаи по тази жалба, знаете ли? Видите, това ке трябва сигурно Министерството за внатрешни работи да ги даде тие детали, бидейки сега се спроведува и изтрага очекуваме да завърши тази истрага. Това, што ми е мене важно, дека веднаш се идентификувани сторителите, дека се веќе во притвор, бидејќи важно е да има порака на казнивост за е, ваквите, е, за ваквите чинови на, е, на насилство. Меѓуто е да оставиме истрагата да я завърши своята процедура, па после ќе можеме да ги коментираме. Казахте, че се идентифицирани извършителите. Вие знаете ли защо всъщност беше извършено това нападение срещу Християн? Па, мислям, дека трябва все пак да, оч... да чекаме да завърши целата, целата изтрага. Мене ми е важно това, Ще го кажува сами от Християн и майката на, на ощетенията, дека е това поради и манифестиране, изразуване на етничка припадност или обележе, покрай тоа што еве сторителите кажуваат обратно дека имале предходно некакви си си разлики, мене ми е важно тоа што ќе го каже оштетениот и тоа што ќе го кажат е, родителите и затоа реков денеска мора да го прекинеме овој циклус на провокации и и насилство. Става јасно думите ви че се пак е възможно нападението срещу него категорично да бъде заради българското му. Тоа ќе видиме и страгата сигурно тоа го утвърди. Меѓутоа, овој, овој вициозен круг на е, меюсебни провокации еве, кој завршува со насилство е нещо, што е, мора да го прекинеме. Ние со владата на Република Бугарија работиме на една интензивна, позитивна агенда. Меѓутоа, очигледно, има луѓе од двете страни. Например, пред неколку дена имавме бугарски политичари сред Скопје което што го негира македонскиот народ, го навредува народот во, во главниот град на државата и се разбира дека ова не го ставам во контекст на оправда оправдување, бидејќи насилството не може да биде оправдување за било каков и говор на говор на омраза, меѓутоа е, е дека мнозинството граѓани во Република Северна Македонија а верувам и во Република Бугарија. Владите на двете страни имаат поинаква агенда. Сакаат пријателство, сакаат партнерство, сакаат соработка. Има мала група на провокатори, на киднапери, на таквата агенда която постоянно се обидува да, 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 да ги провоцираат двете общества и аз съм тука денеска да я дадам тази порака дека държавата, Нема да дозволи амбиент на неказнивост между това, нито ке дозволи исто така сред Скопия да се дават поръки, които ще ги навредуват граѓаните. градианите. Казахте, че няма да позволите е. да има безнаказаност. Културният център в Охрид беше обект на още едно нападение а в края на ноември миналата година. По него беше стреляно. Докъде стигна разследването на този случай? И аз се надявам, дека Министерството за вътрешни работи излезе со конкретни детали и отговори на вашето прашение. Меѓутоа, основната поръка е таа. Во Република Северна Македония мора да има нула толеранция кон таквите чинови на насилство па зошто да не и говор на омраза. Тоест за стрелбата по културния център в Охрид се още няма хора, които са осъдени, задържани и така нататък. Това разбирам от думите ви. Нямам, да, таква информация нямам. Добре, преди няколко месеца Македонското събрание прие законови промени, според които културните клубове в страната не могат да имат цитирани спорни имена. Това означава ли, че българските културни институции в Северна Македония ще трябва да затворят врати, ако този закон влезе в сила? Значи, българската заедница в Република Северна Македония е в период на консолидиране, манифестиране и интегриране в обществото. Вижте, аз доայам сам от немнозинска заедница, която исто така на почетокот имала проблеми в своето консолидиране и интегриране, се чувствам най-повикан исто и да ги советувам. Бугарската заедница, дека трябва овой процес да го направиме внимателно без притоа да се предизвиква чувство кай останатите дека има некаква зла намера во било кои инициативи. Ние ги охрабруваме бугарската заедница да се организираат во клубови, да отварят що повеќе клубови Но, политички. Но да изберат други Не, Арти, не трябва да ги повредува чувствата на останатите, на останатите граждани. Очигледно, тие имения, които бяха избрани, независно дали како исторически и научно ке ги толкуваме у нивните улоги на тие личности в историята, чувството, сентиментот, нозински в Република Северна Македонија е дека таквите имја се провокации. Тоа е доволно, како реков јас за случајот на Християн. Не ми е важно што ќе каже истрагата. Мене ми е важно дека родителот на Християн кажува дека е нападнат за поради бугарска етничка припадност и мене ми е доволно тоа да земам денеска да дојдам во София и да испратам порака. Истото треба да го почувства и бугарската заедница. Не мора да влегуваме во суштинска научна дебата за улогата на овие исторически личности ако мнозинство македонци останат и се чувствуваат навредени поради тоа, дайте да, да бидеме сензитивни на сензитивността на, на лујото. И тук верувайте, верувайте, дека е ова во интерес на българската заедница. Го кажувам како човек който што поминал низ ваков, вак, вакви премрежия на консолидиране и интегриране на заедницата. То есть, това е погрешно. Ако българските клубове во Северна Македония искат да продължат да съществуват с тези имена, Иван Михайлов, Цар Борис III... Yeah. А, трябва да променят имената си. Така вели законът. Е, аз, еве, ке бидам конзистентен, аз лично имав дилеми по-относ на ретроактивното важение на отредени отредби на законот, Между одлуката отлуката на собранието е таква, да именията не трябва да бидат повързани с периоди, които се сметат каквото е, е от период от Втората светска, е, светска война, който ги повредува чувствата на е, гражданите. И ке трябва клубовите, и Аз планирам веднъж после ова, наредната недела, да ги побарам бугарските сдружения на Состанок, за да седнем и да направим план како да има възможност на българската заедница да ги манифестира своите после обележия, своето идентитетско и културно чувство и како да се интегрира в обществото. Го имам изкуството, я имам волята, а държавата исто така я има волята да помогне на българската заедница да се интегрира. Чудесно, че ще поканите представителите на българските клубове, защото а, следващия ми въпрос е свързан именно с българския кул в Битоля. Няма да ви изненадам, като ви кажа, че. А, Част от българската общност в Република Северна Македония твърди, че е обект на агресия не просто от хората на улицата, но и обект на натиск от държавни институции. Един съвсем конкретен пример. В края на миналата година Комисията за защита от дискриминация на Република Северна Македония влезе с представители на властите в културния клуб в Битоля Иван Михайлов и беше написан един доклад, който е подписан от директор, като шефката на комисията за защита да от дискриминация, на базата на който Лючо Георгиевски, който е председател на културния клуб, беше извикан и му беше обяснено, че е възможно да му бъде повдигнато обвинение за разпространяване на език на омразата и на фашистска пропаганда. Един съвсем конкретен въпрос към вас, господин Османи. Допреди буквално два месеца а, председателката на тази комисия, госпожа Весна Бендевска, която е подписала този доклад на базата на който Лючо Гиргиевски може да се окаже клиент на Македонската прокуратура, имаше във Фейсбук профила си снимка на една статия от 44-та година, като титул на снимка, в която се пише, че битолчани и битолчанки изминаха 3 години и половина от деня, в който македонският народ беше поробен от трупите на подивелия Хитлер и неговите слуги, българските фашистски окупатори. Очевидно това е начин по който допреди буквално месец и половина госпожа Бендевска искана да бъде виждана в социалната мрежа в Фейсбук. Как българите да повярват, че а, тази дама и институцията, която тя оглавява, е безпристрастна към нашите сънародници в Северна Македония. Не знам дали сте били вие. Когато влезете в от клуб, има една голема плаката на влезот. Над зидот пишува цитат от изява на Ванчо Михайлова, който вели така наречени от е, македонски народ. Той ги повредува и ги навредува чувствата на македонският народ, како ова изява на Фейсбук на Бендевска ги навредува чувствата на бугарскиот народ. И аз сметам, дека е тоа легитимно вие да се чувствувате повредени, ако наистина имало зло намера в таквата изява. Мене ми е целта да го прекинеме той круг, а не да бараме кой първ почнал. Никой не смее да им замери на бугарите на бугарската заедница в Република Северна Македония да се изразува, дека се бугари, да се организират во политички партии, да формират клубови, да се интегрират в системата како бугари. Докато има дискриминация, верувам, дека може би има дискриминация. Не можем да изключвам. Бидејќи Реков, повторно от моето изкуство. Исто, пред 20 години веля нема дискриминация към останатите заедници, но имаше. Нема сега, заради това, що имаше отреден период на, на интегриране. Но ви велам, нека нема системска дискриминация. Нема политичка отлука в некоя институция, в што им е дадена инструкция на институциите да ги дискриминират е, бугарите. Ще ви припомня един случай, обаче, който не може да бъде квалифициран като индивидуален, през лятото на миналата година, докато в Скопие течаха преговорите за това дали да бъде прието така нареченото френско предложение, което всъщност е европейското предложение за начало на преговори на Република Северна Македония с Европейския съюз, многократно по време на уличните протести, на изяви на политици, на общественици, на държавници, българите бяха обиждани няма да ви казвам как, вие много добре знаете. Оставям на страна а, ругатните и откровените обиди срещу българските журналисти, които отразяваха събитията на място. Някой ще понесе ли отговорност за това? Ако никой не носи отговорност за подобни действия, те се повтарят във времето. Както а, и вие ще се съгласите, вчера и онзи ден нашата колежка, която е кореспондент за Юго-Западна България, отразявайки събитията в Охрид, също беше обект на агресия. На улицата в Охрид. Ние, и още и в протоколът, който го договорихме с Република България, предвидовме механизми, како да го следиме говорът на омраза и како да превземеме мерки. Например, Министерството за надворешни работи е фокал Point и в София, и в Скопие, който ги следи трендовите на говор на омраза и веднъж ги информира. Дори имаме предвидено и патоказ кой кого информира за такви случаи, за да се създаде атмосфера на казнивост на такви отговорна омраза. Имаме планови, има други чекори, които ще бидат превземени. От посебен обвинител за говорна омраза, што сега го разговараме с обвинителството. во Къй народният правобранител, къй има канцелария, што ке се фокусира токму на овие прашения и ќе дава препоръки и ќе превземе мерки Во Министерството за относи с заедниците. Исто така планираме да има представник от бугарската заедница който го следи трендот на говорот на образа, бидејќи сепак може би бугарската заедница ја има повеќе чувствителност ако нови Ја но господин Смани вие на въпроса това ми конкретно дали се сет, се понесе за се се сет да на механизми на това се сет на механизми които бидат ставени и веќе се ставаат во функция, за да тие трендови се прекинуват. меѓутоа верувајте дека треба да го гледаме целият процес мора провокациите да прекинат от двете страни яс ви велам дека секоја можна дискриминация, секој говор на омраза кон бугарите во Република Северна Македония мора да прекине денеска и институциите да превземат мерки и да дадат порака дека нема да се дозволи такъв тип на однесување. Меѓутоа мора и вие да барате да се прекине овој тренд на доаѓање на бугарски политичари среде Скопје, не гирайки цел еден народ, не гирайки, е, граѓани за нивните идентитетски обележија, бидејќи тогаш влегуваме во таа разправа кой прв почна. Айде да прекинеме денеска. А, за да започне Северна Македония фактически преговори за присъединяване към Европейския СИУС, първата стъпка, една от първите стъпки, кои трябва да направи, да промени конституцията си и да впише българите в преамбюла или поне в част от текстовете на, на да За сега обаче няма такова мнозинство, нужни са две трети от депутатите. Възможно е това изобщо да не се случи? Е, Видете, точно е така е така. Та е превземена. Република Северна Македония е позната по светот, по можността граяните да и манифестират и да ги оживаат и колективните права, освен индивидуалните права. Нашият устав е, познава не... около седом заедници, и наша политика е да го прошириме този обхват включвайки и по заедници, какво ще се Бугарската заедница, Хрватската, Църногорската е, заедница. И е, е, голем дел от пратениците, от гражданите дават подръжка на, на таква една политика. За жал, опозицията все още е против таквите уставни измени, и ако нема конкретен отговор защо е против. Значи в сущинската дебата против и за уставните измени никой не може да ме убеди или да ми даде аргумент, защо е това спротивно на интересите на Република Северна Македония или на народите, които живеят е, овде. Последен въпрос. Господин Усмани, предстои на 4 февруари да отбележим поредна годишно от на великия Год Делчев. Какво бихте казали на всичко тези българи, които биха искали да дойдат в Скопия и да положат цветя в двора на църквата Свети Спас, където в каменен саркофак са положени части от тялото на, на, воеводата? Ще бъде ли безопасно за всички наши сънародници? Задавам ви този въпрос, разбира се, защото следя много внимателно социалните мрежи в Северна Македония и заплахите, които вече съществуват за всички тези, които искат да отидат там като българи. Добив една информация, дека Бугарите се, държавяните на Република България са е един от гражданите, които най-много я посетуват Република Северна Македония во туристички цели. Това значи, дека вече има политика на държавата да биде отворена за секој гражданин и на Република Бугарија. Меюта, това што го кажа в денеска, доколко било кой дойде в Република Северна Македония и ги навреди граѓаните на Република Северна Македония. го негира постоянието на цел еден народ. Верувајте, ке мора да го адресираме това прашање и да кажеме дека тоа ќе биде последно доаѓање на на цветя на цветя на гроба на Гоци Делчи влезе ли во секој в... секој на Република Бугарија е добре дойден в Република Северна Македония да ги посети сите исторически и културни споменици, но ве молам да внимаваме на достоинството на гражданите, на народите, които ще живеят в Република Северна Македония и да се почитуваме един с друг. Благодаря ви за да отделеното време, господин Осман. Благодаря. Благодаря Като дипломат Бояр Османи говори по теми, които действително са много чувствителни за българите. Нека само припомним и на Бояр Османи и на всички, които следят тази тема, че на 15 януари 1992 година България е първата държава в света, която признава независимостта на Република Македония. Тогава така се е наричала сегашната Северна Македония. Така че по отношение на България ролята и в формирането на съвременната държава, мисля, че не би трябвало да има съмнение. Отделно от това, на няколко пъти Бояр Османи спомена взаимни провокации, поне на този етап. Ние не знаем като журналисти, макар че следим темата много отблизо, не знаем България по някакъв начин да извършва провокации като тези на македонците. Ние не сме стреляли по клубове, ние не сме подпалвали клубове и със сигурност не сме били граждани, които тук идват и каза, че са македонци или северно македонци. Така че провокациите, поне според мен, са по-скоро от едната страна и се надяваме те да приключат.